Здравейте, хора! Днес ще играем Duelcraft. И днес ще правим база. В този епизод специално съм избрал да правим база, защото знам, че мога да си да сложа нещо като бика не беше. Че да на картата ми се вижда. Ние също смятах да се направя брони. Остава само айран да намерим. И да е повече от този. Последния епизод на тази поредица. Я започваме тази поредица. Знам, че има малко тъпичко, ама дай поне нещо да казвам. Че не мълча, но мълча. Сега понякога. Чайте, че забрех. Откъде да справя нещата. О, да, от тук. И още айран ми трябваше и си го наверих. Така мога да го заобразя, защото не, защото ще ми е, защото не можах да го видя този айран. Отвънка сигурно има коза. Или овца е много дете. Дето е рано го вземе. Да извинявайте. Очаквайте, може и още веднъж да кихна, защото аз в принцип кихам по два пъти едно след друго. Не точно едно след друго, ама често кихам така. Повечето пъти, когато кихаме така. Теми, които ги откривам. Хора да знаят, че аз в принцип не правя, не справя сам мините, защото има по-голем шанс, като намериш мина, в нея да има повече айрон и такива. Въобще. Така че не очаквайте да правя мина в къщата си. Колко е едно? 22. И още 2 ми трябваш. Сега ще излезна, защото тя да потърся друга мина. Значи съм бил на едно блокче. Това вече не го очаквах никак. Не, че ще... Поне минута, че ще трябва да се... Ще трябва да се качвам. То тържам, ще го сложиме. Но отиваме да търсиме. Или храна, или нещо друго. Не трябва да запреза. Не той пък храна. Че аз не съм сключил зонката. Поне ще знам, че... Такова. Хора, аз много обичам да съм в пустинята, защото... О, не.
Zombie, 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 zombie. Ovo strana i veš celimo. Zombie villager. Хора, а тя по-забавно е с чудовища. Може да се каже. Не, не, не. Отказа се вече. Защото там, дето има и вещица. Тук би трябва да се виждат. Храна вече ми трябва. И тук още като казах, че ми трябва храна, намери някаква паржола да качена на дърво. Какъв късмет съм, хора. Късмет съм по принцип сам. Затова справя... Това е идеалният момент да се направя клипа, защото е на тихо. И почти няма се чуват неща. И тук сега открихме някакъв сипаяк, нали? Надях да не мога бих тук паят, че през деня не бият. Ще не мога да направя лок скоро мая. Да, и това да го убим, макар да рискувам и живота си. Гърми водата, гърми, гърми. Малко да имиш от нея, макар. Оцелях, нали? И хора, които не е гледало Bear Grylls, подбери да го гледа, защото не знаят. Защото е доста смешно, поне според мене. Когато гледах за първи път. Там приказва, че прасетата са били много пазни животни. И по-добре не трябва да се подиграваме с тях. И овцете са най-често използваните животни за храна. Но едната им се ядат. Но трябва първо да ги опечат за 20-30 минути. Е такива неща има в клипчето на Bear Grylls. На тук. Да фак, да фак. Ще умра, ще умра, ще умра, ще умра. Охо. Ох, хора, много се притесних, че ще умра. Да един тож да се направим. И пак. Като се наям, отивам пак. Сигурно няма стигна храната, 100% няма. Аз кой ви казах, аз кой ви казах. След това сигурно ще ми даде... Знаете си. Айде излизаме. Крипари, паяци, кой ти искаш? Кой ти искаш така? И трябваше да избекал е... Не, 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 отказах се е. Казах се просто. Където с педал бе, мръсен, мръсен, мръсен педал, мръсен, мръсен, мръсен педал. Къде са? А хората има и под земята. Да, да ги под земята. Това го забравих. Хора, той сега сте зомбита е като нощ. Сам да я виждам. Сам да имам най-виждан. Идете по-свето, защото като имаш да я виждам, не го виждаш къде е. И тяло. Много да, пък ние също тяхме да търсим яйра. Кой искате?
Хора, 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 хора. Saturation. Не, бам се. Трябва ми инвизибилити позже, към аз не съм. Дайте си. Хора, в такива ситуации много се стряскам. Що знам, че се ще умра някъде си. Затова не обичам да рискувам. Затова зомбитата съм ги спрял специално. И смятам да са се спрея. Хора, в принцип, аз не играя на нормал, защото като знам, че също мръща на Майнкрафт, в принцип съм добър само когато ми съм без зомбита да се правя всичко. Да имат брони. Ма диамантите в един сервер не съм открил. И един сервер го играх около 2-3 години. И пак не открих диаманти. И затова не търся диаманти. И мисля вече да спрая някъде база. Ма трябва да начисна някакъв остров. Чест канта. Та нова поредица ма вълнува, защото в принцип база никога не си правя такива сървъри. И още в началото направих най-малумната грешка в историята. Какво да правим? Като се направя ограждението, смятам да свършвам с този епизод. И не смятам къщата да е... What the fuck? Ко беше това? Ко беше това, бе, хора? Да не биде, защото... Чай? О, да, от мода, в принцип, така става. Това го забравих и много ме радва. Значи спестия време. Зад кадър ще направя това, докато свърша, докато направя това дърво, защото отнеме време.